тук и се вече на последния етаж на кулата, в Солон на Бялата кула, с най-прекрасната част на Солон, къде е Бръжния булевар. И малко минало, там беше пълен с хора, всички кафенета бяха пълни с хора. Не знам каква криза има в Солон, обаче ако погледнеш кафенета за събота на обяд, няма усещаш парка и булеварда до кулата. Горкото гръцко знаме притихнало горе. Два тонови колка на кулата. И тук е прекрасен изглед към морето. Корабчето, което набира хора, за да излезе в морето.